Здравейте, приятели! Аз съм Каролина Дичева, а предаването е Фулклорна трапеза. В дните между Коледа и Нова година ще излъчим няколко рецепти, които да ви помогнат при подготовката на богатата празнична трапеза. Най-напред ще видите как се готви кавърма, след нея таз кебаб, класическите мръвки с ориз и кисело зеле и накрая, разбира се, баница. Такъв е сценария за днес. Останете с нас! Стартираме с хубав народен танц, след него очаквайте първата рецепта. Thank you.
така, стартирахме с танц, сега да подхванем и готвенето. Най-напред ще започнем с рецепта от село Старосело, Хисарско. Там готвят кавърма с кървавицата, останала от Коледа. Ето как. Уважаеми зрители, изключително ми е приятно да ви представя Мария Груичева, която ще приготви кавърма по-староселски. Нека да кажем, госпожо Груичева, първо какви продукти ще включва това ястие? Ами това ястие включваме мисцето, ориз и праслук си приготвяме. Мисцето ми е от Коледата, като, нали, на деня, когато правим Коледа. И от кървавицата, където се приготвя, и като хартиши малко от приготвеното, от мисцето, правим си кавърма. И на другия ден си раздавяме по махалата кавърмичка. Ето още един обичай при вас. Да. Ето сега си нарязвам пръза. Ще го запържим. Отглеждате ли си праслук по дворовите? Да, отглежда ми си. А как го съхранявате? Ами зарива ми си го така на сушинка до някое доварчи. И си го зарива ми си го и си имам и цяла зима. Даже и до пролета си имам и лук. Мека ли е зимата тук при вас? Тук тази година беше мек. А вие откъде сте родом? Аз съм си родом от Старосело. Тук са ми и родителите, и майка ми, и баща ми. И тук сте живяла през цялото време? Да, през цялото време съм си тук. А от кога сте в групата за автентичен фолклор? За 10 години. С какво ви спечелиха? Еми, сигурно, защото хубаво пее. Поканиха ви? Да, поканиха, ма. И аз се отзовах. Сега слагам олио. Малко олио ще сложа, защото от това, което охартисало, нали, има мазника в мисцето. Сега да запържа. Трябва да сложим още малко, да стане повечко. Готово е. Сега ще сложа лука. Какви други зимни ястия приготвяте тук в Старосело? Ими зимни ястия приготвяме си, правим си от лук, доматки, приготвяме си те лятната манджичка. И слагаме си в бурканчета и си имаме за зимата ядени, като си се приберем от работа. Отворим си и си ядем. Ето, така. Сега ще запържим това и слагаме мисцето. Червен пипер слага ли се? Червен пипер ще сложим малко, защото в това мисце има малко. Ще сложим и малко пиперче. Нека да кажем повече за как е приготвено месото там. Ами кървавичката, това месото от кървавицата е приготвено от мисцето. Крещинка, тлъстичко има, бял дроб, попарен, хубаво попарен. Вари ли се всичко това преди? Това не се вари. Всичко се прави в сурово, в това, на корубата на прасето. Както на това, на дъската там, където ги опряваме. Там натъпчим кървавицата и каквото остане от това, от мисцето, ако остане, си направим кавърмичката. А какви подправки се слага на кървавицата? Чер пипер слагаме в кървавицата, солчица, кимиончи и такива. А тук в самото ястие виждам, че има дафинов лист като чили или мърка? По желание, който иска слага дафинов лист, някои не слагат. Това също е бързо ястие. Бързо, да, бързо ястие. Винаги на Коледа слагаме и мисцето. Изглежда добре и пръза като чилище лекоти малко вкуса. Да, да.
Ще трябва ли да се изчака да изври водата или така течно ядене? Малко да поври, ще слагаме орисчето. След това ще сложи малко водичка, докато уври орисчето. Тогава ще поизчакаме малко. Готови сме да преминем към втория етап от приготвянето на кавармата. Какво следва сега? Сега следва да сложим ориза, който е измит. Прибавяме си орисчето. Подправка ще слагате ли? Подправка ще сложи малко гьозум. И сега, вероятно, следва да изчакаме да стане ориза готов. Да, сега ще изчакаме ориза да стане готов и сме готови. Готово. Сега ще сложим, ще сложим малко водичка да клокне орисчето. Какви трябва да са пропорциите ориз прямо кървавица? Ами... Кое трябва да преобладава? Ами, орисчето. Да, орисче. Сме готови. Ето така изглежда завършена кавармата. Ще помоля Леля Мария Груйчева да сипи в ето тази купичка, за да видят и нашите зрители с каква консистенция, как изглежда. Много е хубавка. Има хубав аромат на гьозум, който иска и черпи перчи може да се сложи. Потвърждавам за аромата, за вкуса, още нищо не мога да кажа. Виждам и чаша с вино тук. Ами ястото е гъстичко, така че винцето върви. Добър апетит и на здраве! На здраве! Запяла, мол,
следващите минути следва да ви покажем как в Ихтиман готвят таз кебаб. Това също е зимно ястие и се прави, когато в домакинството има свинско месо. А това обикновено се е случвало след Коледа. Ето как изглежда рецептата в Ихтиманския край. Традиционният таз кебаб, който се приготвя в Ихтиман, е няколко вида. Значи, приготвя се с прас лук, с кромит лук и с зеле. Кой както желае. Ние днес ще приготвиме с прас лук. Този таз кебаб с прас лук може да се приготви с задушен прас лук, може и с суров прас лук. Кой както харесва. Таз кебаб с кромидия лук има съвсем друг вкус, с зелето също. Ставяме макините както желаят. А аз правя, например, 2-3 вида и смесвам в чиниите. Кой каквото обича, това да яде. Ако се става уникален, само да кажем месото, освен че е свинско, от коя част на прасето трябва да се вземе? В момента това месо е от бута, но когато има възможност, се взима месо от предните части, висменката, дето казваме, за да бъде по-мазно, да не използваме оливия, да използваме мазнината на самото прасе. В момента разполагаме с свинско месо от бут и ще използваме оливие. Още не сме заклали прасето, за да вземем от висмето, но давайте сега, да започваме да приготвяме първо праза. Праза, ще задушим праза. На по-едро или на по-ситно се реже? Се реже на по-едро, защото той ще се смие. Какво ще включва традицията при коленето на прасе? Някакви характерни обичаи, традиции тук във вашия регион? Специални приготовления за този акт? Специално е масата, когато влязат мъжете, трябва да е готова. Когато се заколе прасето и се опърли, завива се и тогава се изнася греяната ракия и хората, които помагат, пият по една греена ракия, докато прасето стане готово за стъргане. Слагаме олио, за да задушиме лука. Колко прас се слага? Зависи кой как обича. Може с повече месо, по-малко прас, може и с повече прас, по-малко месо, както си харесва. При нас обикновено месото е повече, прас по-малко. Иска ми се, докато нарежеш лука, да ни разкажеш какво приготвяте още от прасето, когато го закоим. Значи от прасето може да се направи кавърма. Кавърмата я правиме, като червата се много добре изчистват. Сваряват се червата, белия дроб, черния дроб, месото. Може да се сложи от гръбнака, от кокалите се сваряват. И като всичко е сварено, слага се прас лук, нарязан на ситно. Слага се червена чушка непременно, слага се черен пипер и се запича в урната. И след това може да се стерилизира. Това е полуготово ястие. Да, то си е готово, защото се и пече. Освен че се вари, то се и пече. Варят се червата, нарязват се на ситно, белия дроб, от черния дроб, ето и кокалите са сварени. Месото се нарязва на ситно и след това се слага в тепсия, пече се в урната и тогава вече се стерилизира. А какви подправки се слагат на този таз кебаб? Ще сложиме червена чушка, малко морков, черен пипер, дафинов лист по желание, който обича, червен пипер, който обича. Така, какъвто вкус има, това може да се сложи.
месото го нарязваме така на по-ситно, за да може да се изпържи. Студеното време, едно време, месото се е съхранявало в качета, осолявало се, издържало. Сега май само във фризерите или? Във фризерите аз съм много любител на бурканите. Предпочитам повече буркани да си направя, защото там яденето е готово и само ти трябват минути. За да приготвиш някаква вкусна кожба. Е да, ама някой ще каже, това е трудоемко, докато го нарежеш да го сложиш, пък после 2 часа да го вариш. Даже 2 часа и половина, ама то са казали хората, ден, година храни. По-добре е 1-2 дена много работа и после през цялата година да имаш вкъщи готово ядене. Е, то е всеизвестно, че като се заколе прасе, около него поне една седмица си има сериозна работа. Сериозна работа има, защото, нали ви казвам, аз обичам, съм любител на бурканите, а не на замразеното месо. Разбира се, оставяме и пържолки, и кайма, а като заколем телето. Луканчица. Луканка, кайма. Отделно каймата приготвена с всички миризми, както е за луканката, я слагаме в бурканчета от тия старите лютеници, вариме 2 часа и половина и готово ядене. Сега го отделяме, за да сложим и месото, нали така? Помагат ли младите? Много. Те ако не помагат, ние не можем толкова да гледаме толкова стока. Тъй като нямаме висменка, ще сложиме олио. Интересно ми е, докато се обработва, така да кажем, прасето, за какво си говорят мъжете? О, за какво ли не? Какво е било? Били на работа. Спомнят си за войниклъка, за такива късъпчийски работи, за миналото, обикновено това. И като седнат на чашка, продължават. Месото вече е полуготово. И лукът ни е полуготов. Сега какво предстои? Сега предстои да го сложим в тавата, да го смесиме, да сложим чушка, морков, домат и да го изпечем. Хайде! Чушка. Сушената чушка придава много интересен вкус. Да. Ще нарежем малко морковче. Ще прибавим малко домати. За колко време го печем във фурна? Ами, не знам, зависи.
за колко, как е фурната нагласена, колко е силна, защото ние обикновено го печем във фурна на дърва. Значи опитваме, когато е готово, вадим и сервираме. Да, да. Ние го печем на дърва. Много вкусно. Прекъсваме за малко, докато изпечем таз кебапа, след което ще ви покажем как изглежда като готово ястие. Свинският таз кебаб, който приготвиха домакините ни тук в Ихтиман, вече е готов. Ето така изглежда в завършен вид. Благодарим ви. И аз благодаря, че се интересувате от традиционните ястия на град Ихтиман. Таз кебаб. Необходими продукти. 1,5 кг свинско месо. 5-6 стръка праслук. 200-300 грама домат от консерва. Една суха червена чушка. 1 морков, черен пипер и сол на вкус. Коледната и новогодишната трапеза, както и изобщо трапезата на българите през зимния период, не може да мине без, може би, най-традиционното ястие – мръвки, сурис и кисело зеле. Вариантът на рецептата е от Старо Железаре. Вижте! Ще ви помоля да се представите. Аз съм Цвятка Радева, Старо Железаре. Тук сте си живяла, тук сте родена? Тук съм родена, живяла съм в Хисара, след като се пенсионирах, се прибрах в Старо Железари. Познавате традициите на селото? Да, да, познавам ги. По всяко едно време може да се изготвиш това ястие. Защо? Защото зелето, слагам зимно време зелето в бидони,
втасва зелето, нарязваме си го, слагаме си го в буркани, запечатваме, варим го и може да се използва целогодишно. Нека да изброим основните продукти, които ще ползвате днес. Ами първо слагаме водата да заври, да, в тенджерата, слагаме месото, олио, ориз, червен пипер, сол и зеле. Така, сега първа сега стъпка? Слагаме, да, първа стъпка слагаме месото в тенджерата. Самата вода ще я вкусявате ли по някакъв самата начин? Самата вода, сега като заври, обираме отгоре пяната и слагаме малко солчица, да могат да поемат, да поеме месото. Сега следва да изчакаме месото да заври. Да, сега следва да изчакаме да заври водата, да можем да го пяним. Да, да махнем пяната, слагаме солчица и след това свалиме месото, слагаме другата тенджера, слагаме олио и слагаме първо ориза. Запържаме го хубаво ориза и след това слагаме зелето. Обаче на ориза малко солчица на него му слагаме. Слагаме зелето, след малко, като се изпържи зелето, слагаме червен пипер. Слагаме вода и 1 към 3. И като заври тази вода в тенджерата, слагаме месото. Умесваме ги и ги слагаме в тавата и ги слагаме да се печат. Звучи интересно и вероятно ще е много вкусно ястие. Да, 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 киселко. Сега изчакваме да заври пилето и след това ще продължим. Пилето вече завря, следва да се махне пяна. Да. Ето, това пяното трябва да се отпяни. И след като го отпяним, слагаме сол. Това домашно пиле ли? Това е домашно пиле, да. И за това се налага предварително да ври. Да, предварително да ври, за да може малко да се свари. И след това го слагаме и се запича. До пълна готовност ли трябва да е сварено или полуготово? Полуготово трябва да бъде, защото като го сложим в тавата, то се допича там. Ето, сега е готово. Слагаме и сол, за да може месото да поеме. И с месото, може да се каже, че сме почти готови. Уважаеми зрители, пилето е почти сварено, затова сега ще го отместим от котлона и ще продължим с приготвянето на рецептата. Голяма тенджера сте приготвили. Голяма тенджера, за да може да се събере и ориза и зелето да бъдат заедно. Слагаме първо олиото. Чакаме малко да се припържи, да пригори олиото и слагаме ориза. И други рецепти имате тук с пилешко месо в Старо Железаре? С пилешко месо много рецепти имаме. Може да се вари, да се направи яхния с него. Каква? Лучена яхния? Не. Лук, картофи, ими домати, такива работи се слагат, всичко се слага. След това лучената яхния е само с това, само с пилешкото. И се прави за пръшката. Друго, печено с картофи става, много хубаво, да, на фурна. В това се слага и много хубаво става печено на фурна. Много, много неща могат да се направят с пилешко. Вие спомняте ли си в детството, кои са били най-често приготвените храни в дома ви? И кой основно е готвил? Бабата, майката? Основно? Почти всичко е така. Някога, нали, си съдили в дворищата и обикновено е готвила бабата. Да, бабата е готвила. Сега слагаме зелето. Обаче, като има внуци, които да са при тях, също тя помага, за да може, нали, по-бързо да стане, да се приготви.
Сега го слагаме в тавата. Може да ми помогнете. Да. С удоволствие. Да. После ще се подреждат. Да, после ще подредим месото. Разкарваме, понеже токът се сипва, отсива на едно место. Допълнително вода няма да се добавя? Не, допълнително вода не се слага, защото това го направихме ориза. Той се запича и е готов, 1:3. Да. 1:3 го правим. Всичко е в полуготовност, да. Само мъничко вътре. Полуготово, сега само го слагаме, за да може, нали, да водата да се запече малко, да добие съвсем друг вкус. И вероятно ще е гъста да, гозба. Да, да, да. Вие пеете ли към групата за автентичен фолклор? Да. Кога? Пеем, получаваме от 2010. От как съм се пенсионирала? Да, от как съм се пенсионирала. Тук се додохме и на много места ходим. Много сме организирани, даже сега в момента, други ден, в събота ще ходим на Одрин. Доволна ли сте от групата, от атмосферата в нея? Какво ви дава присъствието там? Ми не присъствието, като идеме, ми дали... Без медал не сме си дошли. Вътрешно как възприемате? Вътрешно, не, вътрешно добре сме, нали, разбираме се колежките, организирани сме, решаваме, тръгваме някъде, организираме се екскурзийки, ходим си. Чудесно. Сега, уважаеми зрители, следва да поставим тази тава в урната и да изчакаме да се запече яденето. Уважаеми зрители, стигнахме до обещания момент, в който ще ви покажем как изглежда вече завършеното ястие. Ще ви помоля да извадите тавата от фурната. Оставете я тук. И сега може да сипим една порция. И на всеки, нали, се слагаме по една мръвка и от зелето от ориза. Ето. Добре ли е на гъстота, така ли трябва гъстота, да изглежда? Да, изглежда много добре. Тук има ли традиция в отношение на това, каква част от пилето, на кого трябва да се сервира в дома? Някога старите хора така са правили. Който е чорбаджията, най-възрастният човек, на него се слага най-хубавата мръвка. Коя? Кълката. Ето, ей това, ей тази мръвка. Се слага, да, кълката, най-голямата кълка се слага на чорбаджията. А домакинята? Домакинята за някаквата остане. И за нея се има мръвка. За децата. Да, и за децата вече. Но за чорбаджията е най-хубавата. Кисело зеле с ориз и домашно пиле. Необходими продукти. Кисело зеле 500 грама. Ориз 200 грама. Пиле 1 брой. Олио 50 мл. Червен пипер 1 супена лъжица. Вода около 500-600 мл. Сол 1 супена лъжица. Снощи си минай, байлоро, минай за минай, край после шумен, майнолю, край чешмичката, там си завари, майнолю, мама шуминка, в ръце държи, майнолю, златна кошница, и в кошницата, майнолю, тя ми ги даде, майнолю, с кошницата.
Велико Търново – градът, символ на българската държавност и култура. 14-18 май 2020 година. Световна купа по фолклор Велико Търново – България. И петото издание на конкурса ще даде среща на изявени вокални формации, хорове, танцови състави, ансамбли, оркестри, групи за народни обичаи и индивидуални изпълнители от всички краища на света. Изпълненията ще бъдат оценявани в 9 категории, 2 възрастови групи и по 3 критерия – качество и сложност, визия и сценично поведение. Високи отличия и телевизионна слава очакват най-добре представилите се участници. Заповядайте! За днес остана само да направим баница. Избрахме да ви покажем рецептата на дърпана баница от априлци. Ще я приготвят Мария Христова от Народно читалище Просвета 1927 и ученици от Средно училище Васил Левски. Уважаеми зрители, сега ще видим как се прави тук в Априлци дърпана баница. Как точно се случва това, ще ни покаже Мария Христова. Нейни помощнички ще бъдат Цвети, Мадлен и Таня. Нека първо кажем за нашите зрители какви са продуктите, макар че едва ли има човек, който да не знае какво е нужно за баница, но все пак. Вземаме 1 кг брашно, слагаме една лъжица сол и една лъжица оцет и с хладка вода и замесваме средно меко тесто. Оцета придава по-голяма еластичност на тесто. Да. И замесваме. Вие самата кога се научихте да месите? Ами, доста от малка майка ми ме научи, но не я правя много начесто. Като цяло тази баница или не месите? Меся и точа, зависи според времето. Като казвате? Когато за по-кратко време правим такава, точената изисква повече време. А това щях да попитам и същите продуктите, да. Спомагат за по-добрата еластичност и разтегливост на тестото. Много зависи от брашното. Какви баници правите обикновено? Дърпана, точена и с... Имам предвид с каква плънка. Ами може, ако е от готови кури, слагам яйце, мляко, сода, малко брашно. Когато е месена баница, слагам само сирени. Традиционната? Да, да. По какви поводи правите или ей така, без когато? Поводи. По-рядко, без поводи. От кого се научихте да месите? Кой беше вашия учител? Майка. Тя ме научи и... Както сега девойките, които са тук край нас, те гледат с интерес. Предполагам, че месите вкъщи. Да, случвало се да месим за най-различни неща, не за банца, за мекици, бухтички и така нататък. След като стане готово тестото, разделяме на равни топки с малко олио. Оставаме ги да пристоят на една салфетка около 30-40 минути и после по-лесно се тегли самото тесто. Вие сте част от групата за народни песни. С какво ви привлече фолклора? Защо се включихте в тази група?
Много обичам народните песни и за това се включих. Някой във вашето семейство, майка, баба, ли са? Пееше, да. И тя е присъствала. От много отдавна са имали в читалището певческа група и гледаме да продължаваме традициите. Вие на кого предавате традициите? За съжаление няма много на кое да ги предам, че имам двама сина. Така, вече приготвеното тесто. Разделяме ги на три топки ще бъде. Сега ще ги оваляме с олио и ще ги оставим да престои. И така оставяме ги на салфетката. Искаш ли да опиташ? Да, айде, взими. Можеш да ни кажеш какво е усещането, докато месиш? Меко, пухнал. Или друга да опита? Само мъничко да я... Хайде. Така, оставяме го сега да престои около 30-40 минути и след това вече ще започнем да дърпаме. Изчакахме необходимото време, за да се отпуснат топките. Сега вече е същинската работа. Дърпаме баницата и ще ги сложим малко в топла мазнина, да може по-лесно да се издърпва. Момичета, гледайте, защото след малко и вие ще направите нещо такова. На колко градуса и за колко време я печем? На около 180 градуса. Слагаме малко мазнина. Натрошаваме сиренето. Забиваме първо от едната страна малко и след това и слагаме в тавата. Другата. Завиваме на охлюв. Завиваме на охлюв, да. Ставям я пак в мазнината. Хубаво е нашите зрители да знаят, че колкото повече престои умесеното тесто, по-хубаво се дърпа. Да.
Има ли вече желание сред вас, момичета? Коя иска да опита със следващото? Ето, Ила. Ръцете трябва да те смазвам. Може, да. Айде да сложим да престои другата там в мазнината. Как ти се струва цвете? Ми лесно. Тега да не се страхуваш. Изглежда на теб ти се отдава. Да. Колкото повече престои, по-хубаво се дърпа. Да, това е важно да се знае и предполагам, че нашите зрители ще спазят това условие. Сега налагаме с сирен. С ор. Да. Мазнинка. Всякъде. Сега сиренето. Този край, за да, да покажем после на нашите зрители как да точно става навиването. Маничко там загърни. И сега да. Така приготвената баница слагаме да печем. Трябва ли горе да я намажем допълнително с олио или? Не. Пък някой, ако обича по-мазно, може да си сложи. Да. Добре, да я опечем и да видим после как ще изглежда подредена в чинията. Благодарим, момичета, благодарим и на вас за рецептата. А вие, уважаеми зрители, запишете си рецептата и направете тази дърпана баница от дома. Баница. Необходими продукти. Брашно 1 кг. Вода 300 мл. Оцет 1 супена лъжица. Сол 1 супена лъжица. Сирене 300 г. Олио 200 мл.
След като приготвихме празничната трапеза, сега вече можем да се разделим. Следващия брой на фолклорна трапеза очаквайте в началото на януари. Весело посрещане на новата година, уважаеми зрители! Вдигайте на здравици с добри приятели и се веселете, както се полага! До среща през 2020 година!